Сега го берат в момента гроздето. Да. Това е на камиона. Това е на камиона. От камиона идва тук. Идва тук. Минава там, ако искаш, може да снимаш машината. Смилам го, особено в тия с двата винификатора. А те какво правят тези винификатори? Тия винификатори охлаждат и въртят с помпи, които процеса до превиране на виното, бурната ферментация. И като мини бурната ферментация, отточваме, пресоваме гроздото в пресата и после отделяме се. Другото за тиха ферментация. Толкова е преста? То за какво се пресува да се разтиска или какво? Да, да се изтиска. После след преста? Мисля, преста вече се отделя. Джибрата се отделя малко. Виното се отсъжда и се слага къде? В етези? Да, там какво седи на постоянна температура? Да. Колко е било? Поне 40 дена. 40 дена. И като се избистри, се източва тук и бъчва. Се източва. Бялото стои в серията, червено. И бъчва. А какво му се добавя? Нищо не му добавя. Нищо не добавя. А с какво се спира ферментацията? То само си какво? Само? Не съди са там, ташът съм хвърли в една... Значи серниста киселина слагаме още от началото. Още в началото. Да, в началото, още като мие. Си на белите вина, на червените не се слагат. И вече като привери, вече ние си го прикарваме през филтър и си го помним тук.